Мими. Почвам да снимам сега новия влог. Дойдохме да тренкаме сега тук с групата. Смятам да правя влог за уикенд в Кърджали, нали Ашкам? Да. Може, нали? Дойдохме да тренкаме, Мимито ще гледа, ще тренкам. Ашкъмче? Къста? Удобно ли? Да, много. Ето дадох на Мимито да седне върху моя лек. Снимай нататък да сме хубаво. Да. Снимай само. Що? Ти си хубава. Ти си хубава, бе, Ашкъмче. Сега ще направим набиране с преден хват, мисля, че така се нарича. Вече сме вкъщи. Бяхме до Лидъла след тренировката. След ония дразнищи деца. Don't let your kids watch it. Before you know it, they're going to be eating sports candy and moving and running and jumping and dancing and being healthy. Взехме протеинови кюфтенца. Кварк. Това е кисело мляко с плодове, така да го покажа. Шапка. Миришат добре. До 24 са били. Ще да си измия ръцете първо. Също така имаме и протеиново барче, купено преди 2 седмици. Ще пи от нея? Ела, де, хайде. Ела, много са хубави. Много са хубави, ама не съм ял още. Плана за уикенда е утре имам избираема дисциплина от 1:30 до 6, може да излезна по-рано, може да не мога да излезна по-рано. И съответно с едно приятелче от родния град, Кърджали, заедно ще се прибираме с него, ще вземем и Мими. По-точно аз и Мими ще бъдем взети от него, защото той е с колата съответно. И ще видим. Може да се качим на едно място, Дамбала. То не е нещо много специфично, но като изглед е много добре и е наблизо, близо до Кърджали, така да го кажа. И съответно 21-ви, т.е. съботата е ден на Кърджали, т.е. денят на Кърджали. И ще има панери, искам да водя Мимито да хапне малко понички и да се качим може би на няколко играчки. Да й разкаже играта. Може да е. Кюфтетата като са топли са много по-добре. Взехме ги от Lidl, бяха на намаление от 5 лева или 5,50 на 3,89 ли беше, 84 ли беше. Много са вкусни. 200 грама
Има общо 48 грама протеин, значи на 100 грама 24 екстра. Сега ще капна и това, няма да дам на мимито. Това е. Днес сме четвъртък. Потренирахме. Похапнахме малко. За 3,80 си е доста добре. Доста добра оферта си. И така, дами и господа, с пълна уста. Ми казва чао. Обобщи много набързо. Хайде, чао, чао. Няма да спра. Както и бе. Може и да снимам в автобуса как ходи до университета и малко в университета и после като се прибирам. Готови сме с избираемата, с мемото се придвижваме. Ела по стълбите, ела по стълбите. Измъкнахме се от бабичета, нали мема? Следващата седмица не знам кой ще става. Най-добро. Така да се вижда. Браво. Настигна. Ево. Главите ни бузи след избираемата. Така става. Хора, преди малко хапнахме. Сега сме на десерт. Не можах да снимам по-така детайлно, защото беше ужас. Трафика беше голям. Бях в автобуса. Също така бях изморен от избираемата съответно. Да, моля. Какво става? Защо не нарушавате спокойствието? Няма такова нещо. Вашето спокойствие съм аз. Сега чакаме един авер да дойде. Той ще ни вземе. Я не да ми пипа вафлата. Вафлата, гледай, Коста. Гледай, молец. Чай, че и дрехите са виждат отзада. Чакаме един авер да дойде. След като дойде, лека по лека, ще се прибираме. За сега така. Виж ме, направо ужас. Много бухна. На път сме към Кърджали. Групата се събра. Авера на Зе. Ето е и мимито. Тръгваме. Се видим вече утре някъде сигурно.
it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Добро утро от нас. Рано сутрин, не е точно рано сутрин, а пак е раничко, 8 часа, 8:30 ли, 9 там, 8-9 часа някъде. Сега отиваме да си вземем нещо за ядене, някакви закуски ще видим. След което ще се приберем. По-точно ще отидем при татко в магазина. Там имам малко работа към горе-долу 1-2-3 часа. След което ще се качим на Дамбало. И така. След което вечерта сигурно ще излезем до, нали, на разсъдка. Не на разсъдка, ще излезем на панера да видим. Не знам точно къде е, между другото, аз трябва да го видя, защото може да е надолу към пазара, може да е и към автогарата. Не съм сигурен, мисля, че е по-скоро към автогарата. Сега ще видим, защото ще минем от там. От такова. Да, чао за сега. Бай-бай! Мимето се опитва да ме подкупва. Хайде, слай. Така да се... Оп! Ти си един малък шериф си смени. Никой не е видял. Ето, видяхме. Айде. Хайде. Тенджерите ви отзаде, майко. Сега. Ти всеки път почваш от едно и също място. И откъде трябва да почна? Откъде трябва? От входната врата. Добре, там ще почва. Да видим дали сме взели всичко. Леко остава. Тръгнахме за Дамбъл, да я кача да види и Дамбъл по-точно. И така, днеска е празника на Кърджали. Има доста голям трафик. Чакам тук някои хора да се оправят. Мими! Къде снимам много ми интересно? И така ще направя аз. Така. Да ме проследява. Mr. Regular, everyday normal motherfucker. То са подлуди. Първо шофьор. Аз бях първа. Първо шофьора. Не. Сега. Планът е така. Отиваме към... Не, чакайте. Отиваме към Дамбъл. Не се знае дали ще се качим догоре, но ще се качим поне до едно място, където ще можем да видим, нали, хубаво. Където ще има хубава гледка. Ще минем през малкия мост Възрожденци и Веселчане. След това ще отидем към Маказа. От Маказа ще завием наляво към пътя за Момчилград, след което веднага ще завием надясно и ще се качим над моста. Пътя ще покажем, тя мемето ще снима, нали меме? Разбира се. Добре. Тоест главният път, когато румънските, българските, сръбските и там в Балкана наоколо, който е,
хората, туристите, които отиват към Гърция. Това е главен път. Много често, нали, тук лятото става пълен ужас и съответно много не го предпочитаме да минава през тук, обаче сега в момента няма проблеми, тъй като сезона вече приключи, то е студено вече време. Вече сме без той, кой? 21 октомври. Както казах, града на Кърджали. It was at this moment that he knew. He fucked up. Деня на Кърджали. Да, деня на Кърджали. Града на Кърджали, кой? Как? Времето е много добре за сега. Чак с отворени прозорци пътуваме. Както казахме, това е главният път към Гърция. Тук има много трафик през лятото особено. И също така през този път може да отидете към Кирково, към Момчилград, преди това Джебел, Кирково и съответно селата, които искате да посетите. Също така през този път може да се отиде и в Тату. Няма да е днеска. Може пак, като е така хубаво времето. За другата седмица, ако тръгна, ако щеше да идваше, можеше и там да отиде. Не ме подкупвай. Айде, се видим за малко. Мимито каза, че вече няма да снима. Това е много разочароващо. От другата страна по някакъв начин. В момента сме до Летовнишкия водопад. В момента нямаме вода буквално. Но ето така изглежда. Ето. Как се слиза долу, изобщо нямам никаква идея между. Май от другата страна. Май е там някъде. Трябва да минем от среща някъде. Там. Така. Oh shit devil. Devil. Oh shit devil. Вече сме направо. Качихме се. От тук продължаваме направо. Тоест, тази пътечка. Това е пътечка. Съответно, чешмата е... Чакай да го направя. Ей така. Това ме проследява. Чешмата е тук. Так. Малко се сбихме с Мимито по пътя. Тя каза, че ловците ще ни застрелят като кучета, като свине. И човек една шега да ми каже, това си майка. Мачима. Айде, идвай тук всякъде тук. Да се разгледам. Разгледай сме. Сега, планът е така. Отиваме през пътя до... Съответно има
като нещо като гробница, могила. Като на кой беше забрах, нали, съответно. Ще ви покажем и след това ще дойдем тук и ще се качим на втория етаж на чешмата. От тук се слиза, смисъл има си стълбички така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, около 30-40 стълби. Обаче са доста малки. Това е Яран Баба. Може да влезем, име, ала, ако искаш. Тук по принцип се колят животните. Ужас. Да. От ченгелите може да разберете горе, в горния десен ъгъл. А като цяло, ако се абстрахираме това, вижте сега колко хубави. Това са какво? Цветчета някакви. Как? Цветенца. Едни много хубави цветенца, сега Мимито даже ги снима. Ето така. А като гледка може да видите, представете си, ние се качихме на Моняк. Там е Моняк. Ще сложа пак стрелкички, че се фокусира върху пръста ми. Там е Моняк, съответно ние сме доста по-нависоко от Моняк. И съответно Кърджали може да се види от тук така. Далечината, също така може да се видят и околните села. Там някъде, пак ще сложа стрелки, мисля, че бяха нишите. Отзаде някъде, даже може от тук да се виждат, ама малко трудно. Няма значение. Така. Бяхме казали, че с Мимито ще идваме. Преди доста време го говорихме. Това още март, април месец някъде. Активаха стрелките из вашите. Да. Бяхме дошли с нашите тогава. И така. Иначе е доста високо, даже по-високо виж Миме от Моняк. Това е Моняк. Да, това е Моняк. Това е по-малко. Не. Там има язовир, е така обикаля. Ето така. Готинка. Много вятър. Нямаш толкова вятър. Да, вътре има гроб. Ако искаш, можеш да видиш. Да, може да се влиза. Ама това имат страните. Това е 100-200 бокса. После ще спрем пак надолу. Има едно място, където искам да спрем и да покажа на Мимо пак. Също така има и гледка. И така. Сега. Оставихме колата, буквално той има огромен паркинг за къл, както виждате. Може да си я поставите и тук съответно. Хората също бяха я оставили тук. Сега ще се качим на тази хубава чешма. Водата от тук, която извира, съответно сега ще ви покажа, която съответно извира от тук, се счита за лечебно. Обаче не съм сигурен дали на конкретните дати или просто през цялата година. Мисля, че най-лечебен беше на 6 май. Да, пак мисля, че е лечебна. Също така, като приближим малко по-напред, тук съответно има вода, примерно да се напоят животните, тези бетонни блокове. Малко по-напред това е чешмата отблизо. Така. Това е спомен за човека, който е направил тази чешма. Тук по принцип се завързват дрехи, кърпи, такива работи, доколкото знам. Това малко басейнче мисля, че хвърлят пари. Буквално като в Италия фонтанчето, фонтана ди Треви ли беше, какво беше там? Както е там, се хвърлят пари.
Ами този Яран Баба, където бяхме си. Да, Яран Баба. Да, Яран Баба са събрали тук летовници горе на скалата. И всеки от тях донесъл такава божествена храна. Божествена, например, формия, такива работи. И седнали да хапват. И когато се наяли всички, нямали с какво да отолят жаждата си, тогава Яран Баба с юмрук е така в скалата и потекла Вода. вода. Това е така ли? О, Даже тук тръгва и летовнички може да, точно. Летовнички водопад. Сега ще се качим на втория етаж. Да ви покажа и втория етаж. Лека по лека да се изкачваме. Какво е било? Голям брик е така вода и тогава Яран Баба се е стреснал, че ще наводни селото долу. Летовник. И тогава казал, като не тече, нека поне да капе. И затова тук капят. Ама някак дето на суша не си сме как обяснява нещата. Ти си бъдеш екскурзовод, така че не се притеснявай. И така, ще ви покажа сега как изглежда. Това съответно е втория етаж. От тук съответно капе вода от тази скала. Колата, съответно, както обясних, има голям паркинг. Може да видите. Хората, края на седмицата, събота, неделя, има места отляво тук, за скара идват да правят скара. Също така има и беседка там в далечината. Вляво, съответно, колата, както виждате. И иначе е доста приятно място за прекарване на време. Казахме, че ще се видим до вечера, обаче ще спрем на още едно място малко по-надолу, там ще правим снимки съответно и така. След това вече ще се видим до вечера сигурно. Ще се видим след малко. Хора, спрях да снимам с гимбала, защото има много вятър, ще снимам. Даже едва държа телефона, гледай какво става човек. Не знам дали изобщо се чува. Това е вятъра, човек! Гледай мимите! Ей там също може да се снима. Ето сега ще да видите къде е Монак. Това е Монак, хора. Може би за тези камери са много интересни. Не знам изобщо дали се чува между. Ако е някой по-лек, направо ще го сдуха, ако се качи на ако е 60 кг, не препоръчвам. Имаше много вятър. Едва влезнахме в колата, човек. Много вятър, има много нещо. Сега се прибираме лека по лека вкъщи. Можахме да си направим хубави снимки. Ей! Аз направих на мимито, ама мимито на мен не може да направи. Айде, бегай. Не е вярно.
Но там се опитам да направя. Ако не ще се сложа, ще се сложа и така, ще снимам сега в момента и ще се сложа. Не, дръж това, не го удря. Шервам си. Айде, ще се видим после. Бай-бай. До вечера, да, до вечера. Бай-бай за сега. Дами и господа, малко по-нагоре Мимито видя един огромен благороден елен. Аз от колко време вече, нали, съм тук в Кърджали, нали, обикалям наляво, надясно. Толкова голям благороден елен не съм виждал никога. Буквално беше до мене и аз се разкрещях. Елен, връщай се! Да, и тръгнахме да се връщаме, обаче той, нали, стъпи вече на платното, беше зад нас Аз ще на пратя 20-30, да. Ще сложим и клипчето, съответно, нали, да го видите в момента, може даже да го виждате. И беше огромен, нали, изглеждаше много величествен човек. Да, съм голям. Беше чудесно животно. Онзи горе създава наистина прекрасни същества. Да. Беше чудесно, много съм доволен. Добре, че сме дошли, между другото, това е... И дано да не го застрелят, защото горе имаше ловци. Не вярвам. Дано да не го застрелят, защото... Много кофти. Ще го сложим. Ето виж, брат ми вика, много са красиви. Елен Лопатар е това. О, Елен Лопатар? Лопатар, да. Не знам, човек беше огромен. То си му личи по рогата, че не са му разклонени, бяха лопатки и така. Човек беше чудесно. Да. Беше много величествено. Обаче той ни погледна, така погледна към колата Тогава и тръгна след това, да бяга. да, след това тръгна да бяга, защото усети, че ще се върнем. Иначе беше много спокойна. Да. Буквално беше до пътя. Аз даже не забелязах, ако Мимито не беше, нали, казала, не беше се разхрещава. Елен, върни се. Даже нямаше, нали, да забележиш, че е имал Елен, защото имаше клони и беше до ограда буквално. Да. Хубаво, че си ти, Мими, иначе нямаше да видиш. Прибиранка. Вече са прибирана. Бяхме при батката, ударихме 2 бургера мазни, разбираш ли? Аз двоен, Мимито единичен. Чизбургер, мале човек, много яки бургери правим човек. Когато имаме възможност, всяка събота сме при него. Много добре го прави. Просто Традиция. нали, дейт. Бургер дейт. Прибрахме се, хора. Направо лягам. Да си почиваше. Ужас. Много се измръхме. Ама и хапнахме добре. Отидохме да си вземем бургери от батката. То Старланда. В Кърджали, който го знае, си го знае. Наистина много вкусно, човек. Направо топличка, така. Усеща го как направо ми влиза във всяка клетка, разбираш ли, има храни, разбираш ли. Толкова сочен, мазен, вкусен и насищащ. Беше супер як. Сега една почивка, малко цес и до вечера ще правим според зависи. До вечера ще отидем на Панаира, сигурно. Ако няма някаква промяна в плановете. Що му гледаш така? Така ще хвана. В момента се случва нещо, което рядко се вижда. Мимето играе CS. Сега си почиваме. Така. С Ашкъмчето вече сме на Панаира. Така.
Гледай какво става, братче. Гледай ми какво става там. Сега ще отидем и там с мимето. Оу! Рушевата шкумче. Сега. Снимам от... Кога? Чакай малко. Значи, днеска е неделя. Вчера ходихме до Панаира, беше ужасен калбалък. Имаше ужасен наплив на хора. Съответно, целият град беше там, нормално. Не можахме да намерим буквално играчка, която да беше празна. Нямаше празна играчка. Буквално нямаше празна играчка или там гондола, винско колело, пеперуда, който са води там. И ние решихме, може би днеска. Не искаш ли? Зависи какво е времето навън. Да видим времето навън. Снимах, ама не сме се качили. Исках да се качим, обаче то... Миналите години никой нямаше. Казвах си, няма да ходя. Не ме интересува, не ме интересуват такива работи, не се интересувам като цяло. Тая година реших да отида и целият град беше там, така че закона на Мърфи, както винаги, си е в сила. Така е. Айде до после. Сега с татко и мимито сме в парк простори, дойдохме в това място. Това е... Как се нарича това място? Как се казваш? Ресторант простор. Гледай, това е тук печката. Това ще. Ей тук. Не знам откъде се влиза от другата страна, май. Така. Тук е тъмно. Гледай колко много стаи, той е надолу отива още. Гледай тук мазета. Да. Там са се разковали много... Много жалко. Много жалко, тате. Както много бих лежал. Ето. Това е съответно било скарата. Много жалко наистина. Там се приготви от така бар плода, от се продава. Това е бар пода, така ли? От тук взимат и И вънка. Огромно място, човек. Гледай. Това е един вид сцена. Това е всичко голямо, разбираш. Като гледаш, примерно малко. Зимата тук вътре стоят. А това какво е било? Като скривалище един вид? Туалетта да е било. Може. Това да е било мишка, примерно, това вейка има. Не виждам, няма май. Има някаква друга стая тук. Има майтна там. Или просто е продължи. Да. Това са, тук са туалетните. Тук са туалетните. Да, гледай какво става. Да не влизаме. Това е, приятели. Гледайте за какво става въпрос. Изоставено. Като съм бил малък, съм идвал тук. Пак беше разрушен да, обаче просто съм идвал. Съответно е терасата. Тук също има стълби, тук също може да се качи. Между другото, по това
по този така полумесец ли да го нарека, като покрив нещо съм тичал, когато съм бил по-малък. Смятате за какво става въпрос. И така изглежда. Съответно. Мимито е там. Мими! Я гледай насам. Долу имаше ли смисъл? Те как слизаха долу? Стълби има, бе, там надолу има стълб. То е много трудно това. Това е трудно. Той има и от тази страна стълби, между другото. Ние откъде се качихме? Оттам се качихме, обаче виж и тук има стълби. Абе, тук има. Те са даже по-запазени. Много по-запазени. Ето. Ето. Всичко по щатки, бе, гледай. Да. Бетони са това. Да, гледай за какво става въпрос. Къпто, 50 човека работи. Смятай за какво става въпрос, човек. Наистина много хубаво място. Обаче той е работил тук, така ли? След работа, и къде идвахме да работи. С жена му. Не можеш? В кухнята, бачка. Може. Хоп. Много хубаво място, иначе.